предизвикателство. Имате голям късмет, защото Киро не е тук. И аз съм вашия нежен учител. Днес задачата е абсолютно лесна. Вие сте правили и ти много пъти, просто сега трябва да я направите малко повече от толкова. И сега, каква е задачата? Задачата ви е да тичате по стълби. Или по-скоро да вървите бързо по тях. Обаче не 2, 3, 4, 5 стълби, ами да кажем към 500, 1000 за един уикенд. Нищо сложно, чуйте, защото следващия път, когато си върне Киро, нещата няма да ви изглежда толкова лесно. Fly with the eyes like blue skies.